днешното предаване, което мина на кафе, сангрия и ракия, но пък сега е на Анди. Добре, аз ще ви покажа какво ми е предложил. Дай само ми кажи пред теб. Добре, всички вече поне приключваме. Това ми е първата сангрия, моля, без инсинуации. Аз абсолютно пия вода по цял ден. Сангрия или колко е хубав живот? Айде да видим. Така, първа и втора. Ви сега. Моето вода, бе. Супер готина неделна новина, изненада от певицата Алекс Раева. Сподели тя в личният си инстаграм профил. Виждаме ли го? Виждаме ли го? Да, виждаме. Много-много сладка снимка, на която виждаме, че е позволява на дечица или на хора някой да рисува върху коремчето и което очевидно е издуто, но очевидно не е от обедния неделен обяд. А очевидно чака детенце. Изобщо наистина си затвърждаваме тезата. Много ти благодаря. Да, то не се вижда, чакайте, че аз не виждам, извинявайте. Това мултифункциониране. Та, виждаме, че да, Алекс Раева очаква детенце и ние всички много я поздравяваме, я потупваме виртуално и изобщо... По коремчето. По коремчето, да. Между другото сега, ако трябва да влизам в ролята на разследваща... Каква да съм? Разследваща. Разследващ панелист. Разследващ инфлуенсър. Разследващ инфлуенсър е добре. Разследващ панелист. Виждаме, че рисуват върху коремчето или чице на момиченце. Тя не е обявила официално пола, така че... Може да е заблуда. Какъв разследваш си, веднага се фащаш за първото нещо, което може да... Не си първо никога в дълбочина, права е гала. Хора, аз опитам да си върша работата. Да. Има ли хаштагове? Няма достатъчно хаштагове. Щом няма хаштаг, аз не мога да ви помогна. Така. Питай мен инфлуенсър на годината. Да, извинявай. Имаме. Това нещо се казва хаштаг. Диес. Диес е хаштаг. Добре. След снимката на Деси Цонева по коремче, показахме Яна Христова. Този пост ме кара да си направя тест за бременност. Една интернешнъл, която някои хора така ще разберат. Но за сега всичко си е при мен, мисля, че... Ето гледам, Анди. Ралица Паскалева е направила кръстенето на своят син Максим в Йерусалим. Това е нейно много-много любимо място и е споделила много-много красиви снимки. Виртуално потупване и за Макси. Нали така може? Да. Много-много харесвам Ралица. Точно така, да. Друго, чакайте малко какво да ви покажа. О, много неща. Сега ще ви покажа тото от скандал, който прие много на сериозно моите призиви, когато се тагват популярни личности, когато си качват снимки, да обясняват къде и какво се е случило. И той даже ме тагна моя профил в Инстаграм, за да пуснем... Какво е обяснил? За да изпраща поздрави на дисплея и панела и ни предизвиква да познаем къде са и какво правят с неговите приятели в Лондон. Зум? Сега ще ви зумна. Секундичка. Чакайте, много мултифункциониране. Знаете как е. Ето ги. Хайде зумните. Да. Да, чакайте. Ами не може да се включи. Знаете, няма да познаем. Технологиите понякога ме предават. Някъде в България. Пред мен се снимат видеоклип. Сега моето предположение е такова. Ако позная, дължите ми шотове. Не вие, а те. А другото е какво да ви кажа. А, да. Квентин Тарантино, нашият любим Криси, той се не успя да спечели наградата, голямата награда, отиде при южнокорейския режисьор, но кучето от филма му спечели награда. Така че виртуални потупания за кучето от филма на Квентин Тарантино.